Познавам се с нея от супер много време. И супер много я обичам. Тя е всичко за мен. Просто, не знам, аз вече чувствам като сестра. Да, знам. И да, я чувствам като сестра. Супер много я обичам и... Тук съм се завила. На моменти супер много ме ядосва и разбира се, че сме се карали. Ние сме най-добри приятелки. Всички най-добри приятелки се карат. И въпреки смисъл, каквото и да правя, аз знам, че ме обича и аз супер много държа на нея. И така. До сега говорих за тебе, обаче ти не чуваше. До сега говорих колко много важна си за мен, но ти не чуваше. Много мило. О, идиотка, не оценяваш хубавите неща, които правя за тебе. Да не чувам колко... Ма аз нарочно. После ще го чуеш. Например, сега. Понякога наистина много ме ядосва.